Ето е река Бутуня. Си влезна в коритото. Излезнаха някакви рибки. Го баба Петър. Петър, кажи здрасти, бе. Здрасти! Го. Един виден рибар от село Ракево. Да се подчертае, че от Ракево излезнаха някакви рибки. Сега ще ви покажем. Ето ги рибките. Айде. Всичко си отива. Поживо, поздраво. Една таранка остана за Петър. Бе, Петре! Я си. Видя ли къде стават нещата? Да. Така, да знаеш. Дай му тази. Айде, това е от мене. Пак казвам, реката влезна в коритото и стана риболов.